Здравейте на всички, аз съм Гризо и днеска ревюто ще бъде за един скаут. Това е американският Tier 6 T21. Той е в новата технологична линия, която е на американците. Ето почва от M2 Lite, минава през M7 и към T57. Най-трудно, тази линия е доста трудна, в смисъл като цяло е доста трудна. От началото M2 Lite и M3 Stuart са доста добри танкове на Tier 2 и на Tier 3. Ще кажа малко повече нали, за линията, защото си е нужно. M2 и M3 са хубави, M5 е относително труден танк според мен. Аз не го харесвам, понеже е Tier 4 скаут и не е толкова добър пример като T50 като скаут. Замината към M7, който е ще видите в ревюто. И към T21. Така, T21 на Tier 6 скаутче. Този двигател няма да го имате на никой. Ще трябва да си го отключите. 23 тона. Първите вериги. Няма да имате нужда от вериги да си слагате всички други неща. Мисля, че от M7 ще имате това и това оръдие. M1 и 6 паундъра. Ако сте разви до линия, ще имате и M1A2. Аз ги имах. Трябваше ми да си развия двигателя, радиото и веригите. Доста просто бих казал, нямате нужда от друг купол. Този танк продължава към T71. Така се върнем в гаража. 590 хитпоинта за Tier 6 Scout. Не мога да прецена, че AMX 12 тонния колко има. 600, значи това има с 10 точки по-малко. 23 тона с движение от 560 коня. Това е над 10. С 10 и 11 някъде се пада. Няма значение. Малко над 20, нали? Малко над 20, защото казах 10. Няма значение. Малко над 20, танка се усеща сравнително мобилен. Много странен спид лимит 56,3. Каква точно това ще... Цяло и 3 и ще не знам. Тръвърса е изключително висок. 60 тръвърса е просто невероятно. Веригите ще взимате за вай бързо. Но ниският спид няма ви позволява да дрифте толкова много като Т50-ката. Броня въобще не мога да говорим за броня, в смисъл. Почти нищо не е баунсово от този танк. Им преди 28-25-22, просто и от купола 28-25-25. Значи няма какво да баунсвам тук, ако ви оцелят правилно. Винаги ще има някакви късметлийски такива, ще ви пробиват реално. Търтървърс 40 ще позволява да съркувате хора, ако се налага. View range е много висок, 390 метра, това е изключително добре. Signal range като за скаут 745 метра. Така, радиото ще ви трябва, за да сте добър скаут, както вече знаете. 2 градуса търтървърс ще ви позволи, така че си ги слагайте. 560 конски сили, 40 конски сили апгрейд, не усещах чак толкова голяма разлика между другото, между двете. Така че мисля, че няма да е... Усетих, извинявайте. Така, уредието е едно на едното и то е окей. В смисъл, все малко се различават. Като цяло в този танк ще имате два типа мачове. Едните ще са мача, в които сте Tier 6, сте в Tier 7 битка. Няма да имате Tier 6 битки според мен. Аз от момент не съм попадал. В смисъл... Ще сте в Tier 7 битка и имате два начина, по които играете танк. Един е като среден танк, който е по-бърз, нали? Много мобилен среден танк, който фланквате хора, излизате в фланга, играете го като среден танк. Другия вариант е, като сте в много високи мачове, в много висок тир мачове, да играете като активен скаут. Може и като пасивен скаут, но относително този танк е по-голям от Т-50, да речем. 12 тонни AMX от UFC-то, по-голямо от Т-52. И по-трудно ще сте пасивен скаут, защото ще ви виждат, нали? Трудно ще се криете в храсти. Така че по-добре бъдете активен скаут, но много внимателно, защото не ви е много висок спид лимит. И в тях мисля, играете го като скаут. Чакате докато не се разредат редиците или атакувате самотни танкове, които са ранени вече, или отивате за артилерията. Не знаете как се играе скаути. Ако не знаете, ще направя едно клипче да ви покажа. Крито, съм тръгнал към Т-71. Мисля, въобще няма го пазна Т-21, просто правя клипче, за да ви покажа.
Това тръгва към тесъм с едното, така че си прехвърля крито. Само трима човека. Дева. Ще трябва да изфърлим някой от отбора. Нищо. Крито ви ще изглежда примерно на 40-50% на това ability първото. Като си продадете този танк, аз съм сложил Ventilation, Cold Adaptics и Rammer. Презарежда супер бързо. Всъщност, айде ще ги видите тия рати сега в геймплея, който ще пусна. Така, значи, ето го ревюто, реплея. Той е на White Park. Аз съм в горната част на таблицата, смисъл в Tier 7 матч, аз съм Tier 6, скаут, уж. И съответно в този матч очевидно ще трябва да използвам танка като активен скаут. В смисъл, нещо средно между скаут и среден танк, даже по-скоро като среден танк ще трябва да го ползвам, защото имам достатъчно firepower да взема всеки един от тях. Сега имам M1A2, това което е оръжието на Шърманите. Шърман L8 и E2, така че съм доста добре екипиран, да кажем. И тук в началото е хубаво да се скаут на тази линия, нали? Да имаме някаква идея къде съм. И така, в началото малко някакви маневри тук отцелват на няколко пъти, няма значение. Аз да че отбора ми, най-станато имахме супер много скаути, в смисъл А20, 2T50-ки, аз, който е супер много. Тук реших да се впусна, защото видях възможност. Съмняваше никой около Т21 и никой не около нямаше. Реших просто да се пусна, за да го убия. И просто да се изнеса след това. Това може да го правите много лесно, особено на тази карта, някаква гъмът в среда така. Но внимайте много, защото ако ви скъсат там веригата, сигурно сте мъртви, нали? Съм някакво да вълна направите там друго. Питах се тук да прокарам някакви страна на матилата, обаче не ми се получи. Да, и на тази карта е много важно, като сте по средата на линията, да не престанам да гледате настрани, защото може някой танк, който се качи от така леко на хълмището, с по-добър гън депрешен да ви оцели. Обикновено в тази част на карта, към която отивам сега, на 0 линията, обикновено там стават пробивите. В смисъл, много трудно може да се пробие на другата част, понеже много по-трудно е реално, ако един отбор е закампил, ако другия да пробие, заради това от тук става, защото има повече сгради, повече неща. И принципно тактиката на тази карта трябва да е няколко по-тежки танка, а то просто го съсипвам тук. Няколко по-тежки танка да закампат едно и две линията, просто така че да ги плашат да не минат другите и по-бързите и танк дестройерите дори да минат от тук. Това е тактиката според мен, това е печелищата тактика на тази карта и както виждате и аз пробивам от тук. Взехме един от техните Tier 7. Сега вече те са почти на доизживяване техния отбор, защото не ги отсякъде. Тяхта панцер тройка тръгна да ръшва нещо, защото той просто няма какво повече да прави. Матилдата ще я взема за закуска, аз просто невероятно много по-бърз съм от нея. Тя е тази британската Tier 4, която е. Нашия прист се оправи само с панцер 3-то, въпреки че аз има желание да му помогне, както дойде. Друг проблем, който възникна, не съм сигурен точно софтуерен, най-вероятно е софтуерен, някаква част от реплеите, които имам, нямам възможност да ги пусна. Ще се опитам да намеря някакво решение, обаче не мога да обещая нищо. И кофтото е, че за танковете, за които не съм правил ревю, техните реплеи не тръгват, пък на някои танкове, на които вече съм направил ревю, реплеите им тръгват. И малко тъпо. Та мисълта ми е, че очаквайте да качвам различни клипове, не само ревюта. Защото може да се окаже, че както имах много материал, така да нямам нищо почти за ревюта. И така, тук играта свършва. Не знам, имам май някакви ендплейтове, ще ви ги покажа сега. Така, оказва се, че имам някакви ендплейтове тук. Първия 30 000 пари, 1500 експириенс, даже не е по 2 цами се струва. Първо място от моят бързам по експириенс. И за нещо друго иска да говоря.
няма значение, забравих да я. Тук съм направил три пъти повече дейност, колкото ми е кръвта, което е много яко. И така, добре, айде, надявам се да имам възможност да качвам повече неща. Ретвите, сабскрайбайте и до скоро. Весели празници!